Ще правим част 3 на подземните гаражи. И направо да влизаме. Днеска сме без Шелена. Ангелчо. Да. Не искаше да Не идва. искаше да идва и Направо да продължаваме. двамата и направо да продължаваме напред. Влизаме. Давай. Между другото, Пепи ще си върне неговия телефон. Кога снимам от моя телефон? Аз снимам от моя телефон. Кола. Кой е колата? Там е. Кога сям. Чао, Пепи. Майко. Кога. Не знам кой си правя. Не знам кой си правя. Между другото да знаете, че Пепи ще ми праща видеята по Viber. Аз ще ги пускам по някой момент. Какво ще правим? Майко. Късмет. Хора, насирам се. Бре. Между тук гледате всички видеа. Ще се насираме, да знаете. Насрах. Чух някаква стъпка. Това къде е? Майка му. Пепи. Майко. Не знам. Кога насирам? Майко. Кога насирам се верно? Тук има ли? Майка. Пепи? Чувам някакви стъпки отдолу. Чувам някакви стъпки. Някой ми последва. Верно. Чувам някакви стъпки. Не знам дали се чува на видеото. Чувам някакви стъпки. Какво има? И на мен така някой ходи. Някой ходи. Майко, пак са двамата. Живеем. Да. Да. Направо Пепи си. Дай на мен така. Знаете ли какво? Знаете ли какво, хора? Да, знам, има и така. Може да се види с очите ни. Не, то е нещо като... Е така, шляпа. Пак се следа. Хора, хора, искам да ви кажа. Така, хора, да ви кажа нещо. Значи, това видео ще е по-дълго, защото ще покажем и от... Значи, ще покажем първо моя кадър, после на Пепи кадъра и така. Заредуваме кадърите. Така. Този клип ще е по-дълъг, защото в принцип много ще е 20 минути, но може да е половин час. Пепи? Майко? Хора, нещо чувам.
Колко? Ай, майко! Беби, ето една снимка за късмет. Ето какво ли ме една снимка, който се намеси. После ще върнем. После ще я върнем. Дай ми нещо. После ще се върнем да видим дали още тук. Ако не е тук, ще насираме. Ето, значи, какво ще направим? Значи първо моя кадър, после твоя, така ще редуваме. Всичко се вижда. Това е. Две GoPro-та снимаме. Мале. Откъде? Надписи. Изходим от тук. Да бегаме. 5 минути кадър. Хора, имам 5 минути кадър. 5 минути. При тебе колко минути, Пепи? Колко минути? Може нещо. Дай, аз ти отпред, аз отзад. Чакай, дай отпред аз. Колко време ти е кадъра? Почти 6 минути. И на мен така. На мен вече ма 6. Майко. Ето. Да, аз тога слизах. Майко, чуваме се отзад. Да се моли. Хора, на видеото не се чува нищо. Ай, скачим го тук. Насъдахме. Така сме тук. И да продължаваме. Сега. Чувам глада, хора. Хора, чу глада, хора. И да видим. Чу глада. Там е човек. Хора. Хора, няма никой. Бях видял човек. Беше много крипи. Така. Тук продължаваме. Между другото, хора, е там чува нещо. Е там точно чува нещо. И да видим. Продължаваме напред. Така. Хора, някой се затвори гаража. Много изпознахме. Така е, продължавам. Там беше човека. Така че продължавам. И сега ще се срещнем с Сам. Така. Сами! И продължавам. Хора, ето го самето. Ето.
Чуваме някакви неща. Само може някой да ни преследва. И да е нещо, което не може да се види с очите. Не, то е нещо като... Там масата. И хора, сега продължаваме. Така че много е крипи. Така продължаваме. Хора, сега продължаваме. И таната не стане нищо. Много е крипи, хора. Направо ще се насера. Сено нещо не преследва. Ама ние не може да го видим. Хора, пак чувам неща, които не искам да чувам. Хора, пак чух тръпане. Хора, пак чух тръпане. Сами! Сами нещо тръпна. Хора, пак тръпна. Аз бягам. Get my gun. Хора, много е крипи. Не, баба. Хора. Бягаме, че. Не ми трябва. Хора. Какво ли ме наснига? Да. Който си намери. После ще бъдам. После ще върнем. Много крипи беше, хора. После се върнем да видим дали още тук. Ако не, тук ще ми се нещо ще направим. Значи първо моя кадър, после твоя, така се редуваме. Всичко се вижда. Две голка. Ами, това да вкара тази топка. Тая му горе не успя 5 пъти и сега направо да виждам. Дай да започнем. Чай. Пак Пепи ще опитва. Пак ще опитвам. Да извикате топката. Там му е за 10 път. И Пепа. Ангара Пепа. Пепа! Хора, гледай сега. Го! И сега да влизаме вътре. Тук сме. Тук сме, Пепи отива на долния етаж. Хора, сега. Там, хора, е светло. Ще намеря най-бързия път да слезна долу. Защото аз самичък насирам. Майко. Този клип май няма да има коли. Майко, насирам. Ако има кола, пеки. Ако има кола, пеки ме. Чувам отдолу нещо. Това е от мен. Идва кола. Майка му, май идва кола. Ева. Май идва кола. Май идва кола. Май идва кола. Къде си? Тръгване с стил. Снимам малко да припрей. Пишете в коментарите. Изберете видео, нали сами? Да. Идеи за видео. Идеи за видео, хора, пращайте. Да. Айде отидем.
Ей, така му. Отивам напред. Сега да видим какво има тук. Добре. Тук къде води? Чакай, чакай. Не се клати. Елате. Заслужаваше да дойдете. Сега ще излезем. Не, още малко. Да видим ако има тук. И от тук да излезем. Не, ние направо да минем напред. Той изход да минем. И пак се върнем. Излезнахме. Имаш хора на кемпа. И затова това ще е финалното клипче. Да. Че вече много сядаме. Тук е светличко. Сега ако влезне в хора, тук е входа. Там не знам какво ще е светлето. Ние трябва и тук да влезем. Ние трябваше от тук да излезем, но излезнахме за малко и пак. Къде? Ай, долу. Сам пък видях Сенка, брат. Хора, май видях някаква фигура. Пък видях фигура на мъж. Хора, бягаме. Хора. Моля, много крепи, чуме звуци. Само текна кръв от нищо, нали? От нищо му текна кръв. Не, от комар. От нищо му текна. И много страшно става, чуваме писъци на малки деца. Виждаме сянки. И може би сами кошка ще да е края. Хора. Ще се излезнем и чуваме и куче. Да излезнем живи поне. И тук пак това място. Пак това гадно място. Продължаваме. И тук напред ще излезем. Хора, пак чуваме нещо. Излизаме. Видях нещо. Нещо гадно. Хора, излизаме. Ой, само. Излизаме. Хора. Хора, до следващия кадър. След това имаше хора на кемпиха. Отивам. Давай. Това ще е финалното клипче. Да. Ще не е следно, тук е светличко. Сега ако влезне в това тук е. Там не знам какво ще е светлото. Ние трябва и тук да влезем. Ние трябваше от тук да влезем. Влезнахме за малко. Никакви коли. Откъде? Ай, отдолу. Съм по-видях Сенка, брат. Майка му бе! Май нещо видях. Някаква фигура. Някаква фигура видям хора. Майка му бе! Това си го бега. О, на мен вижте. На мен докъде ме
Аптеко. Да. Нищо му тъпна. Не, от комар. Да. И не страшно скачвам листи. Виждаме се, нали? Ами да, още да излезем. Това ще е последния кадър. Да излезем живи. Ай от тук да завием. Или тук напред ще излезем. Майко. Да живи. Паше, но не сарахме. Той път много писи се чувахме, не видяхме правилно сянки, работи, не се прехчуваха, не знам защо. Или не, така че и това ще от нас. И хора. Ще има част 4 и от нас чао.